Вижте това официално проучване на НАСА за динамиката на полетите на самолет върху плоска и неподвижна земя. Плоска и неподвижна земя. Какво? Знам, че НАСА има огромен бюджет от няколко милиарда долара, но защо тази организация прахосва финансите си за изследвания на самолет, който би функционирал над плоска и неподвижна земя? Мислех, че живеем на въртящо се в космоса кълбо. Всичко това е много забавно, докато наистина не започнете да размишлявате върху лъжите на НАСА. Защо най-голямата космическа организация, чиято визитка на уебсайта й твърди, че целта й е да открива и разширява знанията в полза на човечеството, би ни лъгала и къде точно отива годишния бюджет от няколко милиарда долара? За последните 5 години, между 2016 и 2020 година, общият годишен бюджет на НАСА надхвърля умопомрачителните 100 милиарда долара. Защо биха извършили такива измамни действия, ако искат да облагодетелстват човечеството със своето разбиране и изследване на космоса? Ако не можем да се доверим и да вярваме на най-известната от всички космически организации, дали тогава Земята е наистина това, което ни кара да вярваме? Също така се сетих и за договора на ООН от 1959 година, който забранява и регулира всякаква глобална дейност на Антарктида и гарантира, че континентът няма да принадлежи на нито една нация. Имайки предвид картата на Глисън, започнах да се чудя дали Антарктида наистина е това, за което се твърди. Наистина ли е мразовит бял недокоснат рай, където сър Дейвид Атънбъро ни показва как пингвините си играят в снега? Възможно ли е наистина да е огромна ледена стена и да обхваща цялата земя? И тогава нещо ме разтърси и ме остави без дъх. Как не бях забелязал това до сега? През цялото време е било на показ. Картата на Глисън, скрита на видно място в логото на ООН. Вижте, Северния полюс е в центъра, точно както на картата на Глисън. Защо липсва Антарктида? Или е там? При по-внимателно разглеждане разбрах, че логото е рамкирано в лавров венец. От древногръцката митология знам, че лавровия венец символизира Аполон. Отново Аполон, точно както мисията до Луната. В Древен Рим невежите хора не са имали достъп до лавровите дървета и използването им за палене на огън е било строго забранено, а от договор на ООН знаех, че е строго забранено Антарктида да бъде изследвана и експлоатирана. Дали има някакво послание в това? Започнах да търся информация и разбрах, че не само Организацията на Обединените нации имат това лого, но Международната морска организация, Международната организация за гражданска авиация и Световната здравна организация. Морската организация контролира моретата, а авиационната организация небето. Световната здравна организация контролира всички съобщения и насоки за здравето и болестите за света, подобно на пандемията от COVID-19. Дали наистина морските и авиационни сили на ООН охраняват Антарктида заради споразумението за защита на последното непокътнато място на Земята? Предстои да разберем.